Виж показване. Марката. Как? Това е лявата ли? Лява. Айде дам, защото тук е часовника. Студена, виж. Това нещо, какво ти пожелава това? Какво ти си пожелай нещо? Пожелай си нещо. Ай, помисли. Реши ли? Не съм, после ще се реши. Не, реши сега, защото много те върна. Реши, сега ти пожелай. Ами... Ма не казвай, пожелай си. Да. Пожелай ли? Да. Когато си най-зле, е така да изглеждаш. Да. Ти ми каза, пожелаваш си нещо, но аз много неща си пожелавам. Сега, нека. Аз ти казах. И основното е... Основното е... Един път ти казах. Виж сега, влез си аз да почерпа. Не, имам си планове са. Нека да почерпа и аз, бе. Не мисли, че сега. Добре, айде, черпе. Виж как Говори ти... по принадата, те бомбони, бе. Ще купим и